да те заболи. Бях с него, хареса ми, чуваш ли? Съжалявам ли? Ще повторя ли? Ще потретя, хареса ми, разбираш ли? Беше ли добър? Бях ли дива аз? Не питай, спести си го поне това. Ще ме молиш ли? Ще ме мразиш ли? Все едно е, ранен ли си или не си? Къде отивам, знаеш вече. Как да ти спестя? Как реших така? Вместо с теб сега ще отида пак при него. Ако ви сравня, ако ще греша, сам си го избрах вместо с теб сега. Ще потретя пак с него. Не мразя теб, просто има друг. Приеми го, не искам да бъда тук и да чупиш пак, и да викаш пак, да ме спираш, забравил си вече как.